Вие сте със страх. Шоуто, в което обикновени българи трябва да преодолеят необикновени препятствия. Тази вечер ще видите нови три екстремни, апетитни и страховити изпитания пред новите екшън герои на България. Здравейте и добре дошли във второто изпитание на страх. Спасе, вчера ти беше много добър, но ако питаш мен, трябваше да отпаднеш, защото днес ще се сблъскаш нещо наистина отвратително. Не е много да напълним кофата догоре. Кари, днес ще имаш ли да ми кажеш? Ми е лошо, преди да съм видяла. Екзотичната кухня на страх е много странна като цяло. Да, знам. Готова ли си за всичко? Еми, надявам се. Петя? Харесвам екзотична кухня, така че чакам. Може само да съжалявате, че вчера не отпаднахте. Днес ще бъде за вас един велик ден. В буквалният и в преносния смисъл на думата, но за съжаление няма да ядете козунак. Днес ще трябва да изядете нашите яйца. Майко ми, вътре, кой има? Умрели неща има. Смяташ ли какво е? Вътре. Всеки един от вас ще трябва да изяде в рамките на 2 минути по 3 от нашите яйца. Как ги предпочитате? Рохки или твърди? Празни. Празни? Да. Всъщност, как ги предпочитате, вие няма абсолютно никакво значение, защото в нашите яйца няма нито белтъци, нито жълтъци, а единствено и само пилешки зародиши. Този от вас, който се справи най-бавно с днешната задача, ще се наложи да си отиде вкъщи. Запомнете! За успешно изпълнена задача се счита единствено и само изяждането на трите зародиша в рамките на тези 2 минути. Дайте всичко от себе си, наложете своята психика и воля над стомасите си и изяжте зародишите, за да се видим отново с вас в третото изпитание на страх. Какво мислите за това, което ви предстои? Ти ще се включиш с нас в обяд. Много странно. Винаги участниците искат да се включат с тях в това второ изпитание. Разбира се. В случаят аз ще пропусна. Благодаря за прекрасното предложение. Този от вас, който ще започне, бе избран чрез предварителен жребий и директно отивам при него. Това ще бъде... Кари, това си ти. Как си с месото? Ами, това е времето да призная нещо. Аз съм вегетарианка. Не беше времето да го признаваш изобщо. Това са твоите три прекрасни яйца с пилешки зародиши. Имаш 2 минути, 120 секунди да ги погълнеш. Те ще хрупат, ще имат, според мен, перца, клюнове, абсолютно оформени. Живи ли са? Е, честно да ти кажа, ако са живи, ще ги пуснем да си ходят, но не мисля. Отвратно. Готова ли си? Еми, няма никакво значение. Започваш. Има още един допълнителен бонус към всички вас. Надявам се да го приемете с усмивка. След като изведете вашите зародиши, нямате право да повръщате продължение на 1 минута. Ако го направите, ще бъдете дисквалифицирани. Ах, че съм гаден, съжалявам. Закусвала ли си? Да. Какво? Яйца. Колко яйца изяде? 2, но само белтъка. Браво. Нямате право да си запушвате нослетата. Още един бонус. Станаха прекалено много. Готова ли си, Кари? Добре. 3, 2, 1, старт! Тя реши първо да ги щупи. Естествено. О, не. Това ще го изям, наистина ли? Не, това не... Тия парани не ти ли пречат? Повърнеш ли си, тръгваш. Трябва да го задържиш. Ти налапа второ яйце? Ти го разчлени това пиле. Честно да ти кажа, предпочитам ги малко по-големи и печени. Какво е това жълтото нещо по остатък? Честно да ви кажа, носи се един отвратителен аромат наоколо. Това с очите, как го правиш всъщност? Вау!
За вегетарианка се справяш повече от фантастично, Кари. О, давай, дъвчи и гълтай. Леко, леко повръщам. Не, не го повръщай. Дръж, дръж, дръж. О, не мога да се гледам. Можеш, изяде цели две, още едно остана. Можеш да го направиш. Не, не връщай. Давай, можеш. Остана много малко време. Можеш да го направиш. Кари, не, не. Четири, три, две, едно. Ах, Кари! Не успя да го направиш. Вече... Вече можеш да повръщаш и пиваш колкото искаш. Трябваше да ги глътнеш, нали? Трябваше да ги глътнеш. За съжаление, не успя да се справиш по възможно най-добрият начин с тази задача. Върни се при останалите. Глътнах едно и половина. Има и кръв. Въпреки всичко, още си прекрасна. Приличаш едно малко проскубано жълто пиле. Лошо ми е. Мисълта ми е спряла, наистина. Стомаха ми е пълен с пера, черва и човки. Наистина ми беше много гадно, много трудно преглъщах. Не можех да се отърва от мисълта в главата. Много гнусно. Повърнаха, ма не успях всичко. Следващия човек, който ще дойде и ще изведе нашите яйца, ще бъде Спас. Няма да те баяме. То мирише отврат тука. Добре, Спас, вратете. Три, две, едно, старт. Първото зародище за теб. Виж какви малки... О, какво правиш? О, не ми искам. Не, не. Това не съм видял, аз не гледам. Ох, май се откажа. Спасе, това не са тренировките по бокс. Тук трябва за две минути да изядеш малко протеинчета. Едни малки невинни пиленца. Виж на това как му стърчат червата от коремчето. Това е краче. Това е краче. Ох, как хрупа. Въпреки всичко се справяш добре. И така, от тук мириш се усеща. Само още една минута, а си изява едно единствено яйце. Захлебих с протеини. Много ги дъвчеш. Нямаш никакво време. Не сълзи, нали? Лъпни го цялото! Браво! Дъвчи, дъвчи, гълтай. Чупи следващото яйце. По-бързо. 10 секунди. 8, 7. Да, може това. Край! Току-що твоето време изтече. В момента на гълтенето почти всичко се връща. Бях се настроил да ям нещо живо и не можах да си изградя стратегията, с която да ям. Почнах много добре, проблема беше бавното дъвчене и накрая не ми стигнаха може би 10 секунди. Някой от вас да се решил да се откаже? Аз поне не. Не? Мисля, че тя няма да се откаже. За сега не. Тогава ела с мен, настъпи и твоят момент. Готова ли си? Да. Едно, две, старт! Закуска. Започваш много усмихната, как е на вкус. Имаш черупка, чакай лекичко. Браво. Приятно ли е? Приятно е! Това, което правиш отвратително, погледни само вътре. Това кръв ли е, черва ли са, какво е? Има и човка. Дълчи и гълтай. Пече, когато си русичка, съди като братче. Аромата определено не е изобщо приятен. Късмет! Второто яйце за теб беше почти без зародиш. Хайде, още едно. По колко яхме? Три яйца трябва да издеш, това е твоето последно. Давай, не говори с мен, гълтай. Това ли е най-гадното нещо, което си ява през живота си? Май да. Петя, за съжаление, и твоето време току-що изтече. Не успя ли да го изядеш? Една главичка. Главичка и половината му от тялото остана. Мога да ти кажа, че тази главичка ти изяде главата. Много благодаря.
Трите. Леко разочарован се чувствам, връщай се при останалите. И така, остана само още един човек. Ами ще пробвам, няма представа. Като гледаме е по-трудно, отколкото изглежда. Определено, нито един до момента не успя да изяде и трите зародиша. Заповядай. Влизай се. Едно. Две. Виж, от тук е чукало и е започнало да излиза. Две. Три. Ако в рамките на 2 минути ти успееш да изядеш и преглътнеш трите яйца, трите зародиша и не повърнеш се това в рамките на 1 минута, ти автоматично ще спечелиш 5000 лева. А след това, в третото изпитание ще продължите и четиримата, като ще се борите за останалите 10 000 лева. Ако не успееш обаче, това означава, че продължавате отново четиримата, но наградата ви след третото изпитание ще бъде 7500 лева на половина. Всичко зависи от теб. Ако питаш мен, взимай тия 5000 лева, 3 яйца, нищо работа. Се опитам. Успех. Мерси. 3, 2, 1, старт. Давай, иди. 3 яйца за 5000 лева. Сега или никога. 5000 лева. Мисли само за това. Ох, как дълче. Доста по-бързо от вас, хора. А, ако знаеш Спас как те гледа в момента, хайде да ви обичаш пилешко. Внимавай да не повърнеш, ще загубиш 5000 лева. Давай, еди, ти си човека. Нито Фетия, нито Кари те гледат. Забири се поглед надолу. Една минута. Само още една минута. Вдигни темпото. По-бързо, по-бързо, по-бързо. Лъпни го цялото. Уф, не повръщай, не повръщай. Давай, давай, точно така. Точно, чупи го. Яш това. Давай, бързо другото. Няма време, няма време. 45 секунди. Само за още едно яйце. Можеш да го направиш, еди. Кари, на теб повръща ли ти се? Какво се случва там? Не искам да гледам. О, погледни го, ужасно е. Еди, ужасно е. Нямаш време. 30 секунди. Еди, ти си човека. Хайде, хайде, трябва да го преглътнеш, освен да го лапнеш. Нали знаеш? 15 секунди имаш, за да го глътнеш абсолютно цялото. Отвори уста. Добре, добре! Браво! Стой, една минута за сега не трябва да повърнеш. Ако повърнеш, ще изгубиш тези 5000 лева. Не се знае, изчакваме. Може да го помиришеш? На какво има аромат? Но една. Как са? Може ли да ги върнем, ако те натисна? Ще опиташ ли яйца от тук нататък? Да. Добре, още съвсем малко време и 5000 лева ще бъдат твои. 5, 4, 3, 2, 1. Еди, браво! Честито! Тук още печели 5000 лева. А вие четиримата продължавате към третото изпитание на страх. Но ще се борите вече единствени само за 10 000, които останаха. Едуард стана първият участник в българското издание на страх, който спечели пари преди финалното изпитание. Ето как неговите съперници приеха това. Като мъж, Еди е най-сериозен. Той е като основен конкурент. Не знаех, че е възможно да се дадат 5000 лева бонус. Но пък Еди е много стойностно момче и се радвам. Ние много се сприятелихме и се надявам да си поддържаме връзка и след това. Поздравления ви, четиримата продължавате напред към третото изпитание на страх. Какво си мислите, че ще се случи? Това. Следващото изпитание е организирано и проведено от специалисти. Не имитирайте това, което предстои да видите. В противен случай застрашавате здравето и живота си.